Държавните зрелостни изпити за 12-ти клас ще се проведат на 1 и 3 юни, а националното външно оценяване за 7-ми клас на 15 юни по български език и литература и на 17 юни по математика. Всички изпити ще бъдат проведени при строги противоепидемични мерки. Броя на зрелостниците и на учениците е съобразен с големината на класните зали, така че да има разстояние поне метър и половина от зрелостник и ученик. При всички случаи броя е намален, не е по 15, както беше до сега, така че да са на санитарния минимум разстояние учениците един от друг. Ще има ли си умрени дезинфектанти в самото училище или учениците сами трябва да се подготвят с дезинфектанти, смисъл и маска? Училищата, провеждащи държавни зрелостни изпити и национални външни оценявания, са задължени да осигуряват дезинфектанти, като дезинфекцирането ще става веднъж при входа на училището и след това в самата класна стая. Държавните зрелостни изпити ще започнат в 9 часа, а не както в предишни години от 8 часа, за да има повече технологично време зрелостниците да заемат местата си. На 2 и 4 юни ще се проведат и изпитите по желание. Те ще започнат в 14 часа. Вариантите за получаване на служебна бележка са два. Вариантите са два. Единият вариант е всеки зрелостник да си получи служебната бележка в училището при спазване на епидемичните мерки и другия вариант е изпращане на служебните бележки по електронен път. Като е допустимо на входа на залите, в които зрелостниците ще полагат държавни зрелостни изпити, да покажат както хартиния носител, така и от електронен вариант от устройство. Министърът на образованието съобщи, че в държавния зрелостен изпит по български език и литература няма да се включат въпроси от лириката на Никола Вапцаров, от романа «Железният светилник» на Димитър Талев, както и от романа «Тютюн» на Димитър Димов. На външното оценяване по български език и литература в 7-ми клас няма да присъстват произведенията «Бай Ганю пътува» от Алеко Константинов, «Неразделни» на Пенчо Славейков, «Заточеници» на Пейо Яворов, «Пожътва» на Елин Пелин и «Пожицата» на Йордан Йовков. Тоест, това са темите, които са изучавани по време на дистанционното обучение. И за да няма ученици или зрелостници, които да не са усвоили максимално добре това учебно съдържание, ще бъде махнато от изпитните материали. Зрелостниците в Кюстендил заявили държавен зрелостен изпит по български език и литература са 748, а тези заявили втори са 684. Разликата в броя е поради факта, че се явяват и зрелостници от минали години. Квесторите ще бъдат 725, като подадена информация от директорите на учебните заведения, в този брой не са включени хора от рисковите групи. Майя Стойчева сподели, че забавянето във връчването на дипломите ще бъде само 4 дни. Забавянето е само с 4 дни. Резултатите ще бъдат готови до 15 юни, а раздаването на дипломите до 26 юни. Като това по никакъв начин няма да попречи на кандидатстването във висшите училища, тъй като всичко е стиковано от Министерството на образованието и науката и няма да има никакъв проблем за кандидатстване, както в висшите училища на територията на Република България, така и в училища в чужбина. Външно оценяване за 4 и 10 клас тази година няма да има, а учебната година ще приключи дистанционно. Дистанционно ще приключи, даже тя до 31 май приключва за подготвителните групи, за учениците в начален етап с изключение на 4 клас. Но пък сега предстои от 1 юни и съгласно новата заповед на министъра на здравеопазването 277 ще започнат дейностите по допълнителното обучение на ученици, проектните дейности, които изостанаха, така че ще има присъствие на учениците в училище, но всичко ще бъде отново при спазване на правилата и мерките. Намалява минималния задължителен брой текущи изпитвания за втория срок за тази учебна година за формирането на срочна оценка. Това ще се случи с промяна на наредба номер 11 на Министерството на образованието и науката, като се вземат правити оценките, поставени по време на обучението в електронна среда.